Тази роботизирана косачка няма да събуди квартала. Няма да излезе извън обсек. Няма да премине офлайн, както току-що се случи с компютърът на Джена по време на срещата на общината. Няма изведнъж да започне да говори на испански. Няма да напусне двора, за разлика от Коко. Когато всичко останало се обърка, ние сме точно тук. Да, тук долу. Защото вече 30 години усъвършенстваме роботизираното косене. Ние знаем как да оправим нещата. Get it right with Husqvarna.